Отиваме в Бугато. Имахме вечеря, знаеш. И преди с Алия имахме подобна ситуация. Ако бяхме в реалния живот, ще я се разрева. Нямаше да се развикам. Ще я се разрева, ще я съм си тръгнала. Така, в това искам да заключа нашите спомени, нашите срещи, как се запознахме. И моят въпрос е следния. Искаш ли да продължим нашата връзка в България заедно? Аз не мога да разбера какъв ви е проблем. Звучите като една двойка с 15 години брачен живот. Здравейте, мили хора! Добре дошли в още една реакция. Последната реакция на Ергена за тази седмица. Следващата седмица, разбира, ще ни чакат още реакции. Какво да ви кажа, хора, аз съм зареден с много енергия, както винаги нямам търпение да разбера какво ще се случи. Искам да ви кажа обаче нещо много важно. И то е, че напоследък YouTube смени алгоритъма и видеята получават по-малко гледане. Това няма нищо общо с съдържанието, няма нищо общо с това, че хората не намират тези видеота. Дори, между другото, хората, които редовно гледат тези реакции, все повече и повече нарастват. Това го видях и е супер красноречиво. Въпросът е, че видеото не достига до достатъчно нови хора и нова аудитория. Но това е това YouTube алгоритъма, така че това не е зов за помощ. Но в случай, че не сте се абонирали или просто се чуете дали не харесате или не, ако все пак това съдържание по един начин ви харесва и си го гледате редовно, може да ударите едно харесване, не се абонирате. Ако все още не сте го направили, това е, спирам да ви натяквам за това нещо, да се впускаме вече, предлагам аз в реакцията. Днеска ми предстои среща с Иляна. Супер! Всъщност точно това трябва да стане, за да можеш да си поговориш с нея. Ако в крайна сметка тя избере другия, това не трябва да го приемаш като унижение. Това означава, че това не е човека за теб. Че това не е твой човек. Няма нужда тая агония да продължава и ако тя по някакъв начин се колебае, питай директно. Точно така. Правилно. И аз съм го казвал не един или два пъти. Разбира се, съветите, които дават неговите родители, ще бъдат такива, с които да го предпазят, с които хем малко да му отворят очите, хем да не го нараняват, защото той е тяхно дете и няма и как другояче. Но въпреки това мисля, че те са обективни, като му казват, че тя просто не би била човека за него, ако не го разбере, или по-точно, ако седнат двамата, не го изговорят го и тя не му прости. Защото според мен частично тя трябва и да му прости, понеже той до някъде направи и грешка, така да я зареже в кавички. Да, изисква се много от него, както и от нея, за да закърпят това нещо и да продължат напред. А ако тя не е готова на този етап да го направи, значи поне за момента със сигурност не е човека за него. Не знам как, не знам защо, но те харесвам. Харесвам те от момента, в който те видях. Малкото сладко сладурче, което стои там в ъгъла и си крутува. Само мига с тези дълбоки очи, с тази всепоглъщаща усмивка, показваща се от време на време, но за която копнея толкова много. Не знам как и не знам защо не са добри думи. Още от началото, като го слушах да чете това нещо и си казах: упс, може би ще иска малко повече конкретика от тебе, Стояне. На този етап със сигурност, например, както Елеонора искаше конкретни причини за това защо той я харесва и толкова много иска тя да бъде неговия финален избор. Така с право според мен и Иляна би изисквала също теб, така че това не знам как и не знам защо. Колкото и поетично и красиво и тинейджърско да звучи, мисля, че малко повече трябва да вложи тук. И това за мен е достатъчно. За да открия нещо в теб, да се припозная по някакъв начин, да се почувствам заинтригуван. Не по ония пошлия, повърхностен, мимолетен начин. Не. Може за него да не е точно така, но факта, че тя се чувства по този начин, за мен сигнализира, че има проблеми, докато този проблем не се разреши, може 1000 неща да й напише, но нещата няма да се променят. Душата ми да се вълнува. Да копнее. Не за поредния флирт, не за поредната забежка, а за това да вникне. Какво стои зад невинното ти излъчване, какво стои зад тихо прокрадващата се усмивка, която на моменти блести заедно с слънцето. Помниш ли веднъж ти зададох въпроса какво пазиш за правилния човек? И двамата знаем какво ми отговори. За това копне Иляна. Ти може да го копнееш Стояне, обаче дали Иляна копнее същото, само тя знае. Така както е
мълчаливо момичето и го слуша и нищо не е казало до сега. Откакто са седнали двамата, аз съм 50 на 50 за това какво честно казано си мисли, но на едно нещо съм се научил. И това нещо е, че когато има някакъв голям проблем между един мъж и една жена, най-хубаво да седнете да го изговорите и да има някакво разрешение или план за разрешаване на проблема. Защото когато той напусна преждевременно, оттегли се, не напусна тотално предаването, това от нейна страна разруши доверието, което така или иначе те си бяха започнали да изграждат един други му. От все сърце вярвам, че там някъде има някого, с когото душата ти може да бъде споделена. Някой, който ще те разбира в мълчанието ти, някой, с когото ще споделяш най-големите вълнения и някой, за когото ще се сещаш, когато ти се случи нещо хубаво. И някой, който знаеш, че ще бъде там. Окей, колкото и красиво и поетично да звучи това, отново повтарям, той колкото и красиви думи да изкаже, това са просто думи. Стояне трябва да разрешите проблема. Според мен това можеше просто да й го дадеш без да й го четеш. Но най-важното беше да седнете и да си изговорите нещата. Не знам тя дали толкова го слуша, ако трябва да съм честен. Много думи, много изречения, много обяснявания и накрая... Дали искрата може да се превърне в нещо по-дълбоко, по-ценно или дори безценно. В нещо наречено любов. Аз всеки изминал ден осъзнавам все повече, че в нея да споделям още и още моменти заедно с теб. Да те опознавам все повече, да се доближавам до теб, за да се запозная в един момент с истинската Иляна. Хвърлихме въдицата, айде Стояне, вече е време, много говориш. Почвай да дърпаш обратно, почвай да дърпаш и се надява рибата да е клъвнала. Много дълго става това, бе, има си... Не че нещо, ама камон. Аз моят избор съм го направил. Другото е в твоите ръце. Не виждам Стоян да ме познава, не виждам да ме описва по начина, по който би трябвало влюбен човек да опише някой. Някакси ми обягват много неща, които не ми завършват картинката и не мога да му повярвам. Това е вярата, доверието, разбирате ли? Там сега ще изслушаме, разбира се, очаквах толкова много да прекъсване да имаш само начало, обаче той със своето любовно писмо направо ме сърази този човек. Не сте изговорили проблема. Вероятно Стояне е твърде късно. И аз мисля, че може би за него може да е твърде късно. Кога всъщност ти се почувства толкова сигурен в твоите чувства, защото на мен това ми е много важно. Хронологически. В момента, в който Наум тръгва да ми каже, че той си разменял някакви погледи с някой, преди да ми каже с кого... Да, разбрахте това. Това го разбрах и миналия път. Отговаря на въпроса. Единственият човек, който не исках да чуя името и си... Щом не стига да не е Иляна, щом не е Иляна, защото на мен не ми е хрумвал. Ето ти за трети път го казваш това нещо, между другото. И натъртваш на него, което... Класически капан и ти попадна в него, Стояне. Това са клопки. Дори да си го мислиш, не го казвай. Честно. Не, наистина не се майтапя в момента. Това, което Иляна очакваше, т.е. тя не очаква нищо, но нека да кажем, че ако тя изпитва някакви чувства към теб, очакваше да е реципрочно и това означава, че не е трябвало да се стига чак до там, за да осъзнаеш какви са чувствата, а трябвало по-рано, по някакъв начин, да й покажеш, че ти се влюбваш в нея. А не едва ли не вече, когато някой започва да ти краде жената, тогава да се осъзнаваш колко ценна е била тя за тебе. Това е капан. И нямам никакви колебания в тях. Ама никакви. Да, но аз не знаех за това нещо през цялото време. Пак казвам, аз имах колебания. И най-много ме изплаши, между другото, факта, че аз дори не разбрах, че това ще последва от твоя страна. Аз знам, че направих Ами го не, направих в най-неподходящия не е момент. неподходящи. Точно след като сме имали близост, започваш да се колебаеш, което отново... Колебанието ми не е било с тебе, а с това, че толкова много неща се случиха през този сезон, че аз имах колебания в себе си, Иляна, не в тебе. Да, разбрах го това. Втори капан, Стояне, от който ти няма как да се измъкнеш, защото вече е свършено цялото това нещо. То се е случила целувката между тях, обаче не е имало толкова голямо значение. Тоест, ако той е можел с лека ръка да се тръгне, без да й даде обяснение, след като се целунали толкова интимен контакт се споделили, значи може и при някакви други обстоятелства да го направи. Така разсъждава тя, според мен. И направо наистина няма... За нея са няколко стъпки назад, с други думи, а той е направил няколко стъпки напред, но не са били едновременно. Тоест, когато той отсъствал, тя е направила много стъпки назад,
с които е загубила част от доверието си, загубила е вярата, че се влюбва и той се влюбва и така нататък, а той е направил някакви стъпки през това време, когато е отсъствал и се е доближил още повече до нея. И това тя не може да го разбере. И това и той самия не може да й го обясни. Ако имаш желание всъщност, те моля да ми простиш за това нещо, защото тотално не беше окей, тотално поставих себе си на първо място и не се замислих как ще се почувстваш ти. Да, постъпих като задник и да, съжалявам за което. Но не мога върна времето назад и не мога да променя ситуацията. Единствено, живеем в момента. Не е точно определението. Не си постъпил като задник, постъпи като млад мъж, който няма толкова опит, честно казано, защото ако ти искаше да задържиш Иляна много близо до себе си, щеш по някакъв начин това нещо да го скриеш от нея или да й го кажеш, обаче да направиш така, че тя да бъде много специална и много да се постараеш, тя да те разбере през какво преминаваш, но или да не я оставяш сама, или просто да й дадеш много голям хедзъп. Пак няма имаш гаранции, че тя няма да се почувства разколебана, особено в толкова деликатен момент, след като сте целували така нататък, ти изпитваш тия емоции, но поне щеше да имаш по-голям процент за успех. Но Илияна няма как да не е за момента номер едно, защото тя е основната причина аз да вляза. Значи момичето избира както обикновено в живота се случва, всичко е в нейните ръце. Това със сигурност е в момента най-важната стъпка изобщо в този път, за да може ние да продължим. Или съответно аз да продължа в друга посока. Естествено. Ако тя е момичето, чудесно, ако не е, пак чудесно, живота продължава. За всеки влак си има пътници. Да. Не се радвам, че отново включиха родителите им, хеми не чак толкова, нямаше кой знае какво да им кажат, но виждате ли как едни и същи неща, едни и същи съвети, едни и същи мъдрости споделят. И една от тези мъдрости, между другото, е, че те явно също изповядват това, което аз до някъде мисля, че жената избира. Такъв, особено ако има повече от един желател, обожател, ухажьор, както искате го наречете. Масово жените имат много повече обожатели като бройка и така нататък, колкото мъжете. Е нормално да трябва да избира между няколко хора. Така е, това на страна. Да, права е жената, но много неща си казаха. Едно с което, между другото, и не съм съгласен. Той беше казал, че за всеки влак си има пътник. Аз това въобще не го вярвам. Но може би някой друг път повече да задълбая. Аз искам мъжа, който застане до мен, да е категоричен, да поема отговорност. Защото ти няколко пъти каза какво се е случвало през тези 8 дни и какво си разбрал в последния ден. И със сигурност в тази ситуация аз осъзнавам, че не съм постъпил правилно и в момента каквото и да кажа няма как да я променя по никакъв начин. Единствено мога да призная грешката си и да те помоля да ми простиш за това нещо, защото съжалявам за него. Ето, в това можеше състои целият ми разговор. И много пъти се опитвам да се поставя на място на Стоян, за да по някакъв начин да отиграя шитавата ситуация, в която сам до някъде се е вкарал. В момента наистина единственото на мен, което ми идва, е да й направя някакъв жест, да й направя подарък, не да й пиша любовни писма, но нещо да й взема, да й подаря, за да й напомня за мен. Другото е да го държа кратко и лаконично, общо взето да кажа, да, тъпа постъпка, прости ми, няма да се случва повече, нещо от този сорт. Ти как си представяш всъщност, ако ние излезем заедно, как си представяш нещата? Какво ти идва? Мислил ли си изобщо за това? Да, мислил си. 3 деца, не се спираме и по цял ден само си правим кефа и това, Иляна. Как мога да си представям нещата, Иляна? Представям си да бъдем заедно. Как трябва да си представям нещата? С толкова ама да си представяш. То мисля, че е ясно. Колко се ставаме, в колко се едем, колко се правим секс, яри бе, Стояне, ти не може така. Това е толкова мъжки отговор. Как да си представям нещата? Заедно сме, как да си ги представям? Аз ще чета тук поемите през вечер, пък ти ще седиш там и ще ме слушаш, ще пиеш вино. Какво още ти обяснявам? Сега в момента, разбира се, прави ташак, обаче според мен тя очакваше много повече. Т.е. той да е мислил да си го представя, да го визуализира, да го манифестира, колко мразя тая дума и в момента да й го докаже. Ти много рядко си конкретен, между другото. Така ли? Да. Добре, съжалявам за което.
Добре, ако нямаш отговор, няма проблем. Може да не си Иляна, мисля аз по темата. не си ли свикнала, че си формулирам мисълта в рамките на няколко секунди? Аз не съм... Или на дни. Моля? Или на дни. Или, окей, на дни. Аз не съм някаква кратечница или някакъв слабоумен, който да почва да пълтечи нещо само за Не да каже самия нещо. факт, че нищо не ти хрумва е странен. Това означава, че сме заедно и споделяме житието и битието си заедно. О, майко. Толкова много неща, на толкова накратко му каза. И аз ще държа моята реакция кратка, защото това ще отиде 2 часа сигурно. Когато тя каза думата странно, да, наистина. В нейните очи това е странно, защото излиза все едно, че той абсолютно нито една минута не е отделял за това да се представи как ще живее с нея, къде ще живеят и какво ще правят и той какво иска да прави, как иска да се отнася към нея. Дори да е нещо супер банално, пак е хубаво да й го кажете. А другото нещо е, че той, не знам дали до някъде се засегна, обаче тя го тества. Хем се пошегува с него, каза, да, няколко секунди, по-скоро няколко дни ти трябва да се заформиш мисълта, при което лека опасност има. Твърде много започвайки да се шегува с него, взима го на ебавка и няма уважение. Тотален срив в отношенията. Това не го искате с една жена. Когато трябва да ви е бава или да се правим етап с вас, твърде често, за мен не е окей. От време на време може, сега, нали, в кавички е простено, има причина, обаче на него не му стана приятно. Защото леко се нажежи и не знам в бъдеще, ако продължава по същия начин, дали няма още повече се нажежава. Добре, задай ми тогава по-конкретен въпрос, да мога и аз да ти отговоря, защото Просто явно не как те си разбирам в момента. Беше ми интересно да видя дали си представяш изобщо такъв вариант и как го визуализираш, ми е интересно. Визуализираш, не мога, предричам думите. Да, визуализирал съм го. Първо аз знам, че ти си от Плевен, но живееш в София, аз живея в Пловдив. Аз не живея все още в София. Окей. Значи живееш в Плевен. Сета. Малко бях идеализирала нещата. Имай предвид, че... Добре, може да ти задам пък нещо конкретно на теб. Какво не ти достигна на нашите индивидуални срещи да ми дадеш роза? Този въпрос пък откъде? Чайте, че ме хвърли в трета глуха. Той давал ли е роза? Мисля, че един път ти беше дал роза. Ма коя конкретно среща беше, ще ви изложа. Пък вече другите срещи на Бетина давал ли? Може би да е давал. На Мария ма е давал. Или пък не е дал. Както и да е, толкова е седно. Това се случи преди 2-3 седмици, пак седно са минали няколко месеца, ето там почва да правя. Окей, щом тя го каза, значи може и да не е давал рози. Но да, тук тотално се провали според мен. Горкичкия въобще не беше подготвен за този въпрос. Това е въпрос, едва, може би от топ 5 въпроса, който бива задаван от жените. Смисъл? Ергените имат право да дават рози на срещи, нали така? Аз това не съм го знал. В смисъл, на всяка среща аз мога да ти давам роза, така ли? Да. Аз не се шувам, че това... Не мога да се извинявам и не мога да ти повярвам в момента. Ники Николов, вари, там ми кажи сега, Стоян знае ли или не знае? В договора му пише ли или не пише? То няма му в договора, може би някой продуцент да му е казал дали може или не. Това става вече комично. Стоян не знал. Окей, единствената защита, която ми идва в момента, защото отново се опитвам да се поставя в скапаната му ситуация, е, че винаги е давал роза, когато са имали церемония. Доколкото аз помня, той не е давал роза на нито една друга дама на първо място, освен на нея. И тя получи неговата златна роза още само от начало. Комуникацията ни много ме затваря. И това не ми тежи, честно казано. И това е от началото. Явно не знам откъде произлиза. Или по-скоро... Точно, то е навързано. Не се чувствам сигурна с теб. Приета, може би, по някакъв начин, защото то е така... Личи, че му е неудобно. Да, знам, реакцията става твърде дълга, но това е последната реакция за викане, така че може да им простите и ще се наслаждават на малко по-дълъг епизод. Вижте само как са застанали. Вижте езика им на тялото. Единият е така, както аз си стоя по време на реакциите, супер лежерно, неглиже, малко нали, даже понякога скачам крака, вие не мога да го видите тук на бюрото и така се облягам, така е стоянката. По абсолютно същия начин, само че кръстоса ръцете отпред. Другата обаче, Илянка, е така като е застанала, само вижте, облегната назаре, и пак нещо е предпазва отпред, скръстила ръцете, така даже ги изключила заедно, кръстосала краката и облегнала назаре главата. Няма интимност, няма близост.
Има напрежение, има безразличие тук. Има дистанция. Това е. Нямам какво друго да кажа по въпроса. Радвам се, че се видяхме и до нови срещи. Той отново предпочете да говори за себе си, но не мисля, че е влюбен в мен. Къде си бе, Дони? Това е черния Дони. Сега е ред на другия. Да видим как ще се изиграе пак той картите. Според мен, тя няма да се тръгне с нито един от двамата. Променя ми се вече прогнозата. Освен ако Стоянката не извади бати екзодията от някъде, референс към Yu-Gi-Oh, ако не знаете, най-мощният бог може да бие всички останали. Както и да е, то няма да има шанс. Тя в момента е много разколебана и няма шанс, Стоян. Ти как си? Не ми изглеждаш много добре. Малко си ми различна. Ситуацията е малко особена за мен. Знам. Веднага се поинтересува от това как аз се чувствам. Нещо, което Стоян рядко прави. Това е огромен плюс за жените, между другото. Да, ако може дори да ги оставите те да говорят през по-голямата част от времето, още по-добре. Какво става? Не знам. Не знам. Не знам. Не знам, не е добро начало. Ти вчера си имал някакъв разговор, разбрах с Стоян. Да. Затова те питам как си. Зрелите мъже трябва да разчитат сигналите много, много правилно и да знаят къде се намират в ситуацията. Аз бях категоричен, че имам сериозни намерения към теб. А на мен ми е между другото интересно как си категоричен, защото ние сме имали малко време да комуникираме. Според мен трябва да отговори по-реалистично тук. Да не е толкова разхвърлен като Стоян в мислите си, имам предвид. И да не е толкова идеалистичен и да каже, че за сега това, което усеща, е достатъчно силно за него, за да му подсказва, че това е нещо истинско и иска да му даде шанс и иска да го изживее до края. А не да й казва, толкова много се влюбих в теб още първите 2 дена, като бях зад камерата и толкова много ми ставаше от тебе, от това наглас ти го казах, както и да иде. И някакви такива неща, нали? Да ги спести просто и да не се впуска в някакви твърде дълги обяснения излишни. Но това, което още исках само в начало да ви подчертая, обърнете ли внимание той как стои? Е така. Максимално близо до нея, дори беше прегърнал едва ли не по едно време масата. Иска просто близо, иска да е по-близо до нея. И това беше много готино. Не знам дали нарочно го прави или не, но езика на тялото е съвсем различен при него. Да, нервно му е, предполагам, че му е нервно, но при Стоянката има едно нервно и отбранително е така да стои настрани, а пак той е малко по-близо до нея. Имам желанието да бъда сериозен, да разбера какво би се случило. Всъщност обаче най-големия въпрос и като питанка беше днешният ти разговор с него. Аз със сигурност мога да бъда категорична. Можеш да бъдеш или си била категорична? Това е въпросът. Крайна сметка топката е в теб. Това, че и Стоян и Гатев казаха, че топката е в моето поле, на мен не ми допада, защото аз не гледам на ситуацията по този начин. Топката не е в полето на никой, по-скоро от тук нататък всеки от нас ще наблюдава действията на другия и ще вземе решение сам за себе си. Неразбирателство според мен, защото той нямаше предвид, аз дигам ръце, сега край, тук те опъвам се, заявил съм се към тебе, нищо няма да правя, ти си решавай какво да правиш, сега не ме интересува. Не, това не означава полето да е в твоето... топката да е в твоето поле, извинявам се. По-мъжки казано и на женски преведено, ако мога така да се изразя, това означава, че той за сега не иска да ти дава излишни обещания, се впуска в твърде много обяснения, твърде много желае да прекара време с теб и да се опознавате и така нататък, но би искал и от теб да види, че това е взаимно, а не да вижда, че все повече време искаш да отделяш на Стоян и искаш там да си оправите отношенията и по някакъв начин да се почувства подведен. Не знам, последния път, в който се видяхме, се случи нещо и не знам ти как се чувстваш от това, но аз малко го усетих, че избърза. Освен, че това беше най-кринч целувката в живота ми, сигурно, въпреки това... И то заснета на телевизията, нали? И аз това викам. Разбирам, че явно не е трябвало.
или че не е бил момента, или не знам. И да, така се почувствах и някакси сякаш избързахме с това нещо. Но главно ме притесни наистина това, че ти не помисля аз дали бих се почувствала по този начин. Временни заключения за сега е, че Илианка се усмихва и по някакъв начин се чувства малко по-предразположена, докато разговаря с Гатев, отколкото със Стоян, и там беше жива мъка. Особено неприятно й беше станало, когато той каза "се тая". Тя като каза, че не живее в София, той така ли "се тая"? Стояне. Ти трябва да знаеш, че Стоян ще остане тук. Аз го знам, да. Да. Но продължи с изречението. Виж, аз вътрешно винаги съм усещала какво е решението ми и не съм се колебала, може би, до толкова, така че това бих ти казала. Не обръща въпроса към себе си, а именно дали той е толкова категоричен към мен. О, мага, айде малко да ви спестя и на вас. Според мен тук не става чак толкова голяма дума за това. Става дума, че ако и тя си каже "да, Гатев, с теб съм, зарязвам го", какъв финал ще има? Какъв финал? Само една златна кокошка имате. Не може всичко да е на плещите на Маринчо. Трябва да има малко драма и при вас. Така че, колкото и да иска Гатев, колкото и да иска и Стоян, някаква категоричност от Иляна ще трябва да почакат, защото за нас, зрителите, нищо не остава, нали? Като цяло разговорът ни не беше много ползотворен с него. Аз не можах да кажа каквото исках да кажа, не успях да... Не събра сила, смелост или? Не се почувствах удобно просто. Предразположена е думата. Да го споделя с него това нещо. Конкретно цялата ситуация, дори нещата, които са лично свързани само с мен. Какво си говорите? Общи приказки? Спокойно, сега, това изглежда малко... Изглежда и той се напряга в момента. Гатев, не дей се напряга. Дай малко време да помисли. Момичето е объркано. Но... какво ще да ви казвам, бе? Да. Това, което той търси от нея е затвори ли вратичката? И тя като казва, ние всъщност нямахме чак такава възможност, защото не се чувствах предразположена и той не ми каза някои неща и аз исках пък да му кажа едни други неща. Това Гатев не го вълнува. Това, което него всъщност го вълнува, е затворила ли си на 100% вратичката към него и той повече няма те занимава, или не си, за да знам аз да си губя времето или не. Но тук е вече вълшебният момент, в който трябва да преглътнете и да си кажете, ако сте на място на Гатев, още ще трябва да го търпя това нещо и още ще трябва да се доказвам. Добре. И това е всичко. Изяви неговата позиция и това защо си е взел почивка и така нататък. Струва ми се, че си объркана. Не съм объркана. И не го казва и това, тая дума. По принцип, като човек съм много категорична и може би понякога крайна в позицията си, но това може би се дължи и на самата ситуация. Добра предмишница има той и за лявата ръка особено. Личиш, че е спортувал. Anyways, има ли още от тия разговор или може вече да реагираме на нещо друго? Искам да те пусна. Добре. Ще бъда до нея в момента, в който усетя, че тя има нужда да бъда там, но ще й дам и малко пространство. Между другото, да, това трябваше, мисля, че ще бъде добър финиш така към края. Да каже, че няма да те оставям, аз ще бъда до тебе. Когато имаш нужда, дори да нямаш нужда, пак ще бъда до тебе. Това е едно екстра така кикче може да му бъде в полза, искам да кажа, докато Стоян дори не е прегърна. Стоян е човек, ти ташак ли си правиш то? Всички най-грешни неща, които можеше да направи в този разговор, той ги направи. Даже не я прегърна накрая. So, come on. Ако мога да сравниш целувката с предните ти? Ако трябва да сравня, със сигурност много повече усещам, отколкото усещах Алия, например. С Михайла ми е малко трудно да ги сравня, просто защото са коренно различни. Но съм много доволен, че от една страна една така целувка може да те даде веднага един категоричен отговор. Но съм много доволен от една такава страна, че целувка може да ти даде много отговори. Да, Марине, той да изпраскаш също страстно цяла нощ, пак може да ти даде някакви отговори, нали? Просто Ева, че толкова много си позволява и никой не му държи сметка. Наистина. Това е от съдбата леко погален така, Марин. Не, че не си беше изиграл картите, и преди го бях казал, изигра си много добре картите.
но също и съдбата беше благосклонна към него, за да му даде точно тия ергенки, които той получи. Та, кое е по-важното нещо, всъщност, което иска да ви кажа, за целувката му с Алия. Той сега твърди, че е усетил много повече, отколкото целувката му с Алия. Ако не ме мързи, ще включа и кадри, на които реагирахме, когато той се целуна с Алия и начина, по който той описваше целувката си с Алия. Нямахме търпение да се целунем. Имаше страст, имаше живот в тази целувка, която беше много по-различно от това, което имах с Михаела. И доколкото спомена ме връхлита, той тогава беше казал, че имаше живец, имало емоция, имало просто много живот. И когато беше целунал Алия и конкретно сравни целувката си с Михаела. И каза, че тия неща много повече ги усещал с Алия, отколкото с Михаела, когато се били целунали за първи път. Това го помня. И ми направи огромно впечатление тогава. И заради това не можах да разбера как по дяволите след едва няколко седмици дори не я даде роза. А за тази целувка с Любомира нямам много категоричен отговор в която и да е посока, което е добре. Не съм разочарован по никакъв начин, напротив, много приятно очарован съм. Но и като го съпоставя с това, което имам с Михаела, там също са много силни нещата. И много оценя това, което имам с нея. Сега твърди, че целувката му с Любомира била още по-мощна от тая с Алия. Много повече я усетил. Ако ти си усещал много силно и по-силно целувката на Алия спрямо целувката на Михаела, а сега усещаш още повече Любомира, това означава ли, че тя сега е на първо място? Или пак няма да дадеш роза на Любомира и ще си останеш с Михаела? Защото мисля, че ще си останеш с Михаела, обаче е така просто тук много започва да се разпилява, защото твърде много превъзнашаше Алия и самия факт, че ни даде роза и самия факт, че сега Любомира е слага над Алия, на мен ми каза, че той е несериозен. Несериозен в описанията си, в това, което чувства. Може би на Пламена може да дадеш някакъв шанс, но вече както се го усетиш ти, не искам да се разпокъсваш и да ти стане още по-трудно. Да. С Пламена много добре вървят нещата също. Като каза и Пламена, мале Марине, ще ти пратя 5 лея дарение, брат. Не му пращам нищо. Просто толкова ще му се възхитя, ако успее да сключи устни с Пламена, че просто ще стана от стола и ще направя така. Сега му правя така от стола. Ако се измляска и с Пламена, преди финала на Ергена, ще стана от стола и ще му дам овации. Днес Елеонора и Кристиан ще си тръгнат от тук и всички ние ще разберем след малко точно как ще се случи това. След това двамата ще имат точно 3 месеца на разположение, за да се опознаят напълно и чак тогава, през месец май, те двамата ще съобщят пред всички своето окончателно решение, заедно ли продължават живота или не. В ръцете на Кристиан е годежният пръстен, който му дадах още в първия ден на приключението. Къде този пръстен ще се озове тази вечер, зависи само от Крис и Елеонора. Бах ти якото. Това го продължават от предишния сезон, който го беше правил Ники Николов, когато след това казаха какво се е случило и кои двойки всъщност са двойки и кои не. А не просто да заебат всичко и да я оставят на нас да се чудим дали също си е имал някакъв смисъл от всичко това нещо или не е имало. Елеонора е тук, така че аз правя крачка назад и ти казвам само следното. Един мъж, колкото и да се готви за подобен момент, мисля, че никога не е напълно готов. Затова дай на сърцето си да говори. Така е. Елеонора. Елеонора. Чакай. Добре. What the... Сега ли започва? Оле, сега започва купона. Добре, аз мисля, че тя ще приеме, той ще й предложи и всичко ще бъде 6. Но мисля, че това ще го ставят за финал. Добре, радвам се. Айде да видим. Когато те видях за първи път в преди обед, моите впечатления бяха следните. Казах си, красива е, интелигентна е и идва с една интересна предистория. След това ме грабна с отговора си, какво очакваш да се случи в Ергена. И ти като отговори да спечеля, с това ме грабна и успя. Алия, моля те, пак ти ще почнеш да плачеш сега. Ако някой трябва да плаче, то е Михаелка. Да. Чакай, че съм глуп. Това е в други. Бърках от текста, извиняй. Ужас. Кристиан не признае това, нарочно го направи.
Така, в това искам да заключа нашите спомени, нашите срещи, как се запознахме. И моят въпрос е следния. Искаш ли да продължим нашата връзка в България заедно? Да, нямам друг отговор. Супер, заповядай. Точно това очаквах, когато той ми каза, довери ми се, че той знае, че си трябва време и то истинско време да се опознаят двама човека. Браво. Пръстенчето не го слагаме на пръста, ами го слагаме на вратлето. Макар че преспокойно можеше да я питаш, ще се сгодиш ли за мен, ще се ожениш ли умъжиш ли за мен, са тая, нали? Но през никакви положения не е достатъчно правилното време, не е минало достатъчно време да се опознае така нататък, тъй че това е правилното решение. Маринчо и той също силно ще постави така пръстена, няма да го даде на пръста на някоя жена и това е финал. Докато Стоян е достатъчно луд да предложи брак на някоя, смятам. На Илияна. Горката, милата. Нели, Виктор, благодаря и на вас, че бяхте тук. Успешно прибиране към България. И да не забравя, нямаме сватба, но пък имаме повод да извикаме едно горчиво! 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 Да, не им трябваше много време. Този момент е много специален за мен. Ами хора, всички има етапи на страна и анализи в миналото. Пожелавам на тия гълъбчета, разбира се, да са щастливи. Ако те са били, имали някакъв шанс да бъдат заедно и така им е написано, нека това да се случи и нека наистина май месец и сега, като настъпи, да ни го съобщят. И както винаги съм ви казвал, света става малко по-добър, когато има повече любов в него. И никога няма да се отметна от тия думи. Елена, господа, радвам се да ви видя. Много ми е приятно. Заповядайте. Здравейте! Здравейте! Вие сте специалните гости на днешния ни тематичен коктейл, към който остана само да се присъединят и тримата актуални ергени. Стояне, радвам се да те видя отново. И аз се радвам да те видя. Как сте, момчета? Много добре. Здравейте, дами. Здравейте. Много сте готини. Да. Благодаря, да. Днес малко по-екстравагантни. Как сте? Здравейте, Алия. Елена съм аз. Много ми приятел. Здравейте, Алия. Ако не виждате лицето ми, то тогава си погледнете телефона или екрана, в случай, че само ме слушате. Много ми е трудно да не си мисля, че от продукцията не са му набили един допълнителен на Стоян. Защото аз по принцип нямам нищо против, когато най-близките им хора са там. Дори бих възприел някакси да присъстват на вечерен коктейл, макар и да няма такава нужда те да са там. Защо са там близките им хора? Може ли да ми кажете? Не мисля, че може да ми кажете, но ако имате някакъв отговор, оставете ми в коментарите. С радост ще ги прочита, каквито и да са. Казвам, че дори и това нещо бих приел. Но, при положение, че близките на Крис си тръгнаха и той вече не е в предаването, и при положение, че на Гатев родителите и приятелите са си в България и никой не е дошъл там, а всичко се случи онлайн, и за финал, на Марин, най-добрият приятел Ивелин, присъствайки там, вдъхвайки му кораж, какво остава за Стоян? Как изглежда той в очите на нас, зрителите, които някои му се присмиват, други го подкрепят, трети не го мислят за мъж, четвърти го подиграват и така хората се правят някакви заключения и виждайки го сега като единствения ерген, чието майка и баща присъстват на коктейла, вие мислите ли, че сериозно няма те да го подиграват и да кажат той е мамин синчец, отишъл там с мама и тати, защото се разколебал и трябва да му държат ръката за финалните дни. Аз, разбира се, не съм един от тези хора. Вие много добре го знаете това нещо, защото ако за първи път попадат на моите реакции, дайте шанс на канала и изгледайте другите. Но да се допълня за финал мисълта, на мен това не ми влияе. Но няма как да не си мисля, че някак си продукцията нарочно се опитва сега да го изкара в лоша светлина. Не знам, някак си некомфортно ми е. И ми е некомфортно за самия него. Аз не казвам, че съм искала да ходим на среща и да говорим. Все пак миналия ден сме прекарали цял ден заедно, има и други хора. Но въпросът е чисто човешки, смисъл ти изобщо не попита как си, какво става, нещо такова. Искам да попитам това, на какво се дължи. Важна забележка. Това е...
смятам, че е нещо съвсем нормално. Помена да дължи се на това, че ти, ако ще отидеш, например, в подкаст, както другите дами се оплакаха от Кристиан за това, че той не е проявял интерес към тях, няма никакъв проблем ти да го направиш, но тъй като Марин беше твърде заед да се натиска с Любомира, да мисли как ще се разправя с Михаела и да мисли пък как едновременно с това да жонглира и с още една-две, би могла да му простиш, нали? Let's be real. Записвам си го това нещо. Стига да не е така. Аз не го казвам, за да си записваш и просто исках да знам каква е причината. Не е било умишлено, нито съм те отбягвал, нито нищо. Аз не съм си мислила, че ме отбягваш, но не знам. Почвам да се чудя да не би да има някаква цел това нещо. Не. Няма да има целувка с спомена. Почва му държи сметка, близо са до финала. Марине, не се занимавай с нея. Няма може да се разпишеш там. Се разписа вече с 3, достатъчно ти е. Както тя се изразява, на нашите срещи ние се концентрираме и концентрацията изисква да сме на поне около 1,5 метра, ако не и повече. Но това е термин, който... Извадено от контекст. Разбира се. Термин, който Иляна обича. Аз не съм сигурен, че споделям също. Това е много странно. Какво по дяволите се случва в момента и защо по дяволите Любомира е там с тях? Не съм сигурен, че имахме достатъчно време за да си кажем чак всичко и... Аз понеже го осмислих, може би е начинът, по който проведохме разговора и трябваше да стане диалог, а то стана малко с твоите безкрайни страници. Малко монолог. Аз ще ви оставя да се разговаряте, защото малко... Казах ли ви аз на вас? Да, казах ви. Нямаше нужда, беше твърде много. Можеше накрая да и го даде, тя сама си го прочете. Но належащия въпрос не беше достатъчно дискутиран и разрешен. Въпросът за доверието и това какво иска той с нея. Това беше супер кринч, наистина. Защото бях на one-on-one с Иляна и с Стоян. Какво? Как? И с тримата. Да. Това не знаех, че е възможно. Ето. Защото те ми казаха, ела с нас. Евала, между другото, на Мануелка, че остана толкова дълго време в това предаване, за да може сега да има възможността да ентертейнва родителите на Стоян. И даже не знам къде е приятеля на Марин, сигурно се забива с някоя, ако той е сингъл, както и да е в момента се прави майтапи. И какво друго да ви кажа, да, Мануела просто си лафи с родителите почти цяла нощ. Бях и аз там и ако нямаше какво да правиш, то пак не. Тя много често казва, че аз се държа така и така, ама тя като ме погледне така и аз буквално как да се държа. То направо те удря това нещо. Понякога като ме гледаш с този леден поглед и аз се чуя как да... Не ми се иска в принцип да е така, но... И така. Това ми е реакцията. Ако мога още трети път да въздишам. Той човек се присегна толкова пъти към скапания си кокос, колкото пъти не я погледна в очите. И то, когато се опитва да я погледне в очите, я гледа с една такава физиономия. И ето пак въздишах за трети път. Трудно. Много стъпки назад се върнаха. Дори вече не мисля, че има начин да се възвърнат техните отношения. Иляна каза дойде. Да, и казах, че няма как да й дам черна роза поради тази причина, защото има друго момиче, което за мен е номер 1 в имението и това си ти. Бяхме на one-on-one с Иляна. И какво? Не съм сигурен колко. Когато майка ти е уингмен, това за мен е прекалено. Не мога да си представя да отида в Ергена и да съм на коктейл. Финалните дни да дойде майка ми до мене и да си говори с жената, която искам да си взема вкъщи. Не мога. Колкото и да са готини, колкото и да са широко скроени, пак е някакво странно, разбирате ли? Не знам, просто ми е странно. Евола на жената, евола на майка му, евола на баща му, че се държат супер чил и някакви... Просто не издават да им е твърде дискомфортно. Не знам, явно имаме някакви проблеми с комуникацията. Това не е много лошо.
Какво не? Така ще, толкова всичко си че е много гладко, в един момент ще ви доскоче и ще каже тя, не. А викаш сега някакси поддържаме. Така има тръпка, има пауър в цялата тази ситуация. Зависи какви са ви проблемите сега. Абе, Стояне, аз седни на футюйла, остави майка ти да отиде с Иляна на индивидуална среща. Малко да стопли отношенията и с това пак да се върнат. Така ще е най-добре. Аз не мога да разбера какъв ви е проблем. Звучите като една двойка с 15 години брачен живот, която се е загубила някъде по пътя и по заетостта. Трябва да намери някакви допирни точки. Той или ги имаш, или ги нямаш. Щом ги водим тия разговори, значи сигурно има. Ауч! Не, така мисля. От твоя страна виждам, че ги има. Не знам от на Илиянка страната. О, ма не така Камилянка. Не, ти... Да, като добра майка защитава сега сина си, обаче не така Камилянка. Защото според мен и самия Стоян вече на този етап не знае къде се намира. А Илияна все повече и повече според мен осъзнава къде се намира. Проблема е, че не мога да се почувствам някакси на 100% себе си в неговата компания и да кажа каквото мисля и да се почувствам приета. А защо не можеш? Не знам. Трябва малко да се поработи върху това. Да се види дали действително си струва или не, ако човек иска. С това малко уточнение. Пробвай да видиш какво ще стане, когато си себе си. Ти MVP-то, аз не мога! Какви черни магии прави в момента майката на Стоян. Оле, горката Илянка, не мислиш си... Тя дори не си представяше, че се води този разговор тази вечер. Мале, аз препатквам. Просто не очаквах такава доза Стоян, Иляна и родителите му тая вечер. Но добре дошла за шоуто като цяло. И аз си мислех, че хайлайта на вечерта ще бъде предложението на Крис към Елеонора. Ще ти покажа, когато ще няма никой. Какъв е този подарък? Когато няма никой. Или когато не сме на коктейл. Това е предвид. Окей, добре. Аля се опитва да бъде загадъчна. Освен, че е трудно да знаеш какво тя си мисли в момента, в който те погледне, добавя и това. По-скоро ма искаше да кажеш, освен, че не знаеш какво точно се опитва да ти каже, защото малко трудно говори си, канале. Не дей отрича, Гатев, знам какво имаш предвид. Здраве. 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 Тежката артилерия идва, баща му идва и той е на помощ. Тук се задава вече драмата. Айде, това чаках цяла нощ. Не знаеш как аз от ден едно ти говоря колко съм объркан, нали, така нататък. И може би се допринесох малко за допълнително объркване. С което най-вероятно няма да те изненадвам много. Целунах бубето. Преди с Алия имахме подобна ситуация, абсолютно същото. Не го напомня, Марине. Трябва да съборим някакви стени с нея, които усещам, че ми е малко трудно да съборя. С теб в някои аспекти ми се случва доста по-лесно, а с нея не е толкова, но пък усещам интересни нещата просто там, което ме накара да действам по този начин. Значи човека започна разговора с това, че е допринесъл още повече да се обърка и сега го завърши с факта, че усетил нещо, което допълнително трябва да направи и заради това е действал по начина, по който е действал. Дълго не се преразказвам думите, защото той се е майстора на тия увъртявания. И на мен вече ми е жал за Михаела. Даже аз не знам как ще реагира в тази ситуация. По-любопитно ми е да разбера тя как ще реагира. После ще ви кажа моето мнение. Виж, гадно ми е, но наистина аз приемам го. В смисъл, да ти се сърдя е абсурд. Щом си почувствал да го направиш, окей. В крайна сметка те разбирам. То се препоти 1000 пъти. Ако беше някой друг, знаеш колко трудно ще да ме направи тази ситуация. Просто чак да изям всичко, което трябваше да ям сега. А ти си... Чак не знам как го правиш. Да си преминеш по най-лесния път, разбираш ли? И много се старая да че го правя по-лесно на момента. Да.
нали, реакция след реакция след реакция ви казвам, че Михаела за мен наистина е влюбена в Марин. Обаче тя дори не показва, може и да го чувства както твърди, но не показва да е станало твърде неприятно и със сигурност не му прави живота по-тежък. И си му го казва в прав текст, което, както тръгна да ви казвам, ме праща в другата крайност, която е, че тя може да не е искрена със своите чувства и да е все тая вече на този етап. Не знам вече какво да очаквам, наистина. Това, че му казвам, че съм добре, чисто и изцяло, за да не му усложнявам процеса на него. И искам той решението да си го вземе със своите чувства и емоции, а не се едно придадени от моите чувства и емоции. Добре, Мишенце, ама при положение, че той, ако му позволиш, ще изчука там половината и той със сигурност ще ги нацелува, ако му дадеш за втори и за трети път ще ги нацелува, струва ли си всичкото това, бе, мамка му стара? Наистина, струва ли си? Ще превърти играта. Ако бяхме в реалния живот, ще я се разрева. Нямаше да се развикам. Ще я се разрева, ще я съм си тръгнала 15 пъти. И ще я си го живявам някъде сама. Михаела, никога не съм предполагал, че ти начина по който изглеждаш и на възрастта, на която си, и с бизнесите, с които се занимаваш, ще допускаш такива неща и чак толкова много ще си нахапала въдицата за този Марин. Наистина не съм го предполагал. Ако бях да предположа нещо, то е, че ще има момчета, които да им текат лигите по тебе и да се борят и по същия начин на тебе да прощават, както ти прощаваш в момента на Марин. Обаче не съм очаквал обратното. Наистина не съм. Да не прозвуча като някаква ненормалница, но нали... Много се надявам да прозвучиш като тотална нормалница. Да ходим. Не, няма как да бих се радвала да продължа да виждам инициатива в теб. Добре. Не в това отношение специално, конкретно, като цяло не. Това беше целта до сега. Добре, окей. Като цяло. Днес имах изключително отпуснат разговор с Любомира и мисля, че ще продължава да се развиват в позитивна насока нещата там. Момче, шапка ти свалям наистина, докато тази мома се чуди какво да прави и колко още да ти улеснява живота на тебе, ти се кефиш на компанията на други и то на такъв финален етап. Евола. Как си? Добре, малко се изморих, честно казано. Виждам, аз затова те оставих. Първоначално впечатление много, докосна я, пита я как е и я гледа право в очите. За момента мисля, че доста жестове съм направил към теб, за да знаеш къде се намираш в моя ергенски живот. Той, между другото, е заявен вече, че няма интерес към никой. Да, силно се надявам това, че вкарва Стоян в тази тема, да не е нужда аз да се заявявам и да бъда категоричен, за да може тя да пусне него. Ама колко добре го усети. Ама колко добре си даде синхрона след свършен факт. Защото точно това очаква Илианка. Ти искаш сега и той да се заяви изцяло и само за тебе, ми да опъваме килима и вие да бъдете доволката, която сега ще си тръгне от Ергена след Криси и Елеонора. Нали трябва да има шоу, той какво да ти каже? Има още време, чакай малко, God damn it. В момента имаме тази ситуация. Аз не съм дори в тази ситуация. Не е си. твоята ситуация. Аз да продължавам да се виждам с момичета, защото ти знаеш, че такъв най-малкото е регламента. И това теб, ти имаш и това търпение. Но мен ми е интересно дали имаш посока в главата, дали би бил категоричен. Тръгва много тъп да става разговора. Перфектен си, Гатев. Перфектен. Сгащия, поставя я на място и каза точно това, което трябваше да бъде казано. От тази гледна точка, че днес ти не беше категорична, се появиха някои въпросителни в мен. Няма да те лъжа. При мен също се появиха от реакцията ти за това нещо. Ти какво разбра от моя отговор? Разбрахте. Доволна ли си от този отговор? Няма доволна или недоволна. Просто ми трябваше твоя отговор. Недоволна е. Щом така ти отговаря, значи въобще е недоволна и тя в момента много е във филмата. Много е във филма Илиана, честно ви казвам. Да знаеш, че в мое лице имаш човек, на който можеш да разчиташ. Независимо за какво. Добре.
Сякаш ме чу. Помните ли, когато аз ви казах, че финалната подправка, която можеше да поръси, беше да й каже, че може да разчита на него и той ще я подкрепя? Сега го направи. Ах ти, крокодиле! Старите трикове ги знае той, Ще изяде череша, повече отколкото... Моля? Айде бе, човек, отпусни се, окей? Колко... Аз си взявах прав черешата. Човек, това не е честно. Искаш да съм честна с теб? Да. Айде целунете се, бе, айде Иляна да изревнува, айде, че искам клюки, бе. Come on. Не ми се яде. Извинявай. Окей. Не е моето. Не, това е отговор. Не е отговор, не е. Не, даже може би това е ще ми помага. Я не се прави. Сега, виждаш ли какво му беше на Марин, а? Виждаш ли какво му беше на Марин, когато трябваше да се разправя с Алия и тя, когато го прикоткваше и изкушаваше. Тя е истинската изкусителка. Ще научим ли някой техно движение? Техно, да. Случваме. Ей, така се прави, докато чакаш да избухне. Твоите движения винаги са много семпли, между другото. Аз ти улеснявам живота, ако не забелязваш по принцип. Правда. Прави го. Това е мое изказване, между другото, когато си в кухнята. Не искате никога да си усложнявате живота, искате да си го максимално да си го упростявате и да правите нещата в кухнята възможно най-бързо и най-ефикасно, без да жертвате качество. Никой не иска да прави нещо по-дълго и да стане еднакво, за да си губите времето. Както и да е. Михаела. Чак не искам да ти коментирам вече. Аз не искам да се чувствам като че все едно съм някакъв страничен човек в някакви вече съществуващи отношения. Защото много добре знаеш, че тук постоянно се говори мъжа на този, жената на онзи, знаеш за какво става въпрос, което малко ли много става. Да, знаем, Любомира. Михаела е жената на Марин. В смисъл, вие сте там приятелките на Михаела, които от време на време се натискате с... Не си решаваш проблемите, ти създаваш проблем, който не съществува при теб. Това, което мога аз да кажа на теб е, че реално ти не си решаваш проблемите, ти си създаваш проблем, който не съществува. Окей, Наум след това беше дошъл в предаването и така завършва нашата реакция. Хора, не мислех, че тия неща ще се случат сега за Криси и Леонора, предполагах, обаче за другите. Anyways, очаквам в коментарите. Очаквам ви относно Криси и Елеонора, относно Стояни и Иляна, относно Гатев, относно може би и Михаела. Какво се случва с тия хора? Откачам ли? Твърде много ли му прощава Михаела? Иляна твърде много ли се филмира? Това са все въпроси, на които може ние много да си говорим и да отговаряме. Така че хора, ще ви очаквам както винаги в следващата реакция. Пожелаваме на прекрасен уикенд и до нови срещи!